Здравейте! Ето сега вече сме тук, където, както виждате, сме вързали едно въже на един цимент за куката. Там сме го вързали на фията за предницата. Ето може да видите точно къде е. Въжето влиза вътре за този рог, защото той е изкривен. И сега ще видите как точно е техниката на изправене на ударени коли. Ето Тони, нашия оператор, сега ще се действа, докато аз, вашия шофьор, да ви покажа какво правим точно. Забаваме. И сега проверяваме да видим какво точно сме свършили. Така. Добре, но трябва още. Още веднъж. Абе, кривичко ще остане, но какво да се прави? Още един смел опит, другия вариант е да го вържим отдолу през това. Но, нека пробваме още веднъж. И сега идваме с да проверим какъв е резултат. Това в някои държави му казват нигроенджиниринг. Така, ами аз мисля, че сме добре. Благодаря ви за гледането, за вниманието. До скоро и до нови срещи с двамата негри.